господин Комет, уважаеми общински съветници, уважаеми жители Руси на общината на Гюрище. Откривам днешното редовно заседание на общински съвет на Гюрище. Преди да ви запозная с дневния ред, правилник, трябва да ви запозная с питания, постъпили от господин Никола Белишки, общински съвет на Гюрище. Питанията са 5. Ще ви зачета по реда на тяхното входиране. С входящ номер 80233 от 08.12.2023 г. до кмета на общината на Гюрище, чрез председател на общински съвет на Гюрище. Уважаеми господин кмет, на основание член 93 ал. 1 от правилника за организацията на общински съвет и неговите комисии за земеделство и общинска администрация и във връзка с изнесената информация в медиите, моля на следващото заседание на общински съвет да дадете информация относно проведената работна среща с ръководството на САРЕО Кмедет АД, съдържанието на двустранно подписаните оперативни договори за развитие и дейностите на дружеството. Цитирана публикация от PN News от 30 ноември 2023 година. Желая отговори на питанията ми да бъде дадено устно на предстоящата сесия на общински съвет, както и да ми бъде представен в писмена форма. 8.12.2023 г. подписано от Николай Иванов Белишки. За да не губим време с следващите питания, основанието е същото, член 93. Ще зачитам само питанието. Уважаеми господин кмет, във връзка с изнесена информация в медии, моля на следващото заседание на общински съвет да дадете информация каква е работата свършена по откриване на общинска художествена галерия. Цитирам публикация PN News от 30 ноември 2023 година. Желая отговорът на питанията ми да бъде даден устно на предстоящата сесия на общински съвет, както и да ми бъде представен в писмена форма. Това е питане с входящ номер 80234 от 8 декември 2023 година. Следващото. Входящ номер 80235 от 8 декември 2023 година. Уважаеми господин кмет, във връзка с изнесената информация в медиите, моля на следващото заседание на общински съвет да дадете информация относно съдържанието на съвместни проекти, които сте обсъждали с кметовете на общините Пазарджик, Пловдив и Бургас. Моля да дадете информация на кои дати са проведени тези срещи. Цитирана публикация ощефан.com от 23.11.2023 година. Желая отговорът на питанията ми да бъде даден устно на предстоящата сесия на общински съвет, както и да ми бъде предоставен в писмена форма. Питане с входящ номер 80236 от 8 декември 2023 година. Уважаеми господин кмет, на основание член 93 ал. 1 от правилника за организацията и дейността на общински съвет, неговите комисии за земеделство и общинска администрация и във връзка с публикация Дарик Пазарджик от 5 декември 2023 година, моля на следващото заседание на общински съвет да дадете информация. Какъв е приносът на общината и лично ваши относно включването на язовир Луда Яна с около 18 милиона лева в проекта на закона за държавния бюджет за 2024 година? Как определихте размера на сумата? Означава ли това, че финансирането на обекта е било спряно? Ако това е така, кога и от кого? От кога общината е част от финансирането и управлението на изпълнението на държавни обекти? Желая отговорът на питанията ми да бъде даден устно на предстоящата сесия на общински съвет, както и да ми бъде представен в писмен форма. Град на Гюрище, подписано от Никола Иванов Белишки. И петото питане. Входящ номер 80237 от 8 декември 2023 година. Уважаеми господин кмет, във връзка с изнесената информация в медиите публикация PN News от 5 декември 2023 година, моля на следващото заседание на общински съвет да отговорите за какво точно отговорите за господин Павлов, кмет на община Стрелча, относно изграждането на клетка 2 и реконструкцията на клетка 1 на регионалното депо за битови отпадъци. Кога е стартирала процедурата по закона за обществени поръчки за избор на изпълнител на изграждането на клетка 2. Има ли избран изпълнител за изграждането на клетка 2? Има ли подписан договор с него и от кого е подписан? Какво е предприето относно рекултивацията на клетка 1?
Желая отговорът на питанията ми да бъде даден устно на предстоящата сесия на Общински съвет, както и да ми бъде представен в писмена форма. Във връзка с така входираните питания от господин Никола Велишки и Общински съвет, по правилник господин Велишки има до 3 минути за изказване на всяко едно от питанията. Господин Велишки. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми началник отдел на общинска администрация, уважаеми жители на общината Непещи. Тези отговори, първо искам да направя на предложение, няма да ползвам на трите въпроса 15 минути общо. Ще се постаря в рамките на 3-4 минути да приключа. Отговорите на тези въпроси аз ги знам, но тези отговори се дължат на обществеността, на жителите на общината на Непещи. И за какво са те? Клетка 2 на депо. Клетка 2, имаме обявена процедура, протекла два пъти върху. Се минаваше през обжалване на процедурата, през вас и двата пъти вас потвърди решението за избор. Имаме подписан и договор с изпълнител. Имаме подписан и протокол 2А за стартиране на СМР. Другото уточнение, което искам да направя, всичките тези въпроси са неща, които вие, господин Гагов, сте обявили в пресата, дадена информация от вашите пиари и смятам, че те могат лесно да бъдат обяснени, щом като така тази работа е свършена. Вторият ми въпрос е за работната среща с РМД-т. Там има поети ангажименти и преди, явно върви диалога. Един от важните моменти е да се продължи реконструкцията на водопровода от Марешкия, участък от Марешкия водопровод, така че да гарантираме надежно водоподаване към всички населени места в община Панагюрище. Интересно ми е дали този проект, за който общината е обявила поръчка и не знам, може би вече има така на изпълнители. Обжалва се процедурата. Дали остава в сила ангажимента на СРМД за изпълнение на следващи участък и това, което е много важно, дарителският договор в пълен обем се продължава и какво се случва с него. Защото в самата публикация, в договори свързани, цитирам по памет, свързани с дейността на дружеството. Интересно би било, нали, да се чуе каква е общата и съвместна дейност между общината и дружеството. Съвместни проекти с други общини. На мен лично не ми е известно да е правена среща с кмета на община Бургас, с кмета на община Пазарджик може и да е правена, но ми е интересно за кои проекти, как и какви ангажименти са поети, защото всичките тези участия, всички ние много добре знаем, ще трябва да минат през санкцията на Общински съвет и да бъдат подписани. Художествената галерия в Старата баня, това е другото питане. Художествената галерия е изградена преди 7 или 8 години. Много ми е интересно какво е направено от 17 ноември до днешна дата за откриването на тази художествена галерия. Може би преоткриване, защото тя веднъж там, не веднъж всъщност, е имало такива изложби. И черешката на тортата на питанията ми е язовир Луда Яна. Язовир Луда Яна няма да разказвам, защото няма да ни стигна времето за сесията. Никога и до момента община Панагюрище не е участвала в договаряне на финансиране. Община Панагюрище не е страна в изграждането на язовир Луда Яна.
И моите поздравления, ако това е факт, нали, за вашите добри контакти с министър-председателя, министъра на финансите, министъра на регионалното развитие. На втория ред на мисли, интересно ми е кои точно, защото там са пет подобекта на язовир Лудреяна, кои по-точно подобекти ще бъдат финансирани с тези 18 милиона, ще стигнат ли те, и другото, което е много важно, спрямо ли е било до момента финансирането. Защото финансирането от няколко години е заложено в капиталната програма и в 3 годишните бюджетни прогнози на Министерство на регионалното развитие. В този ред на мисли, тъй като ще имаме и първа точка в нашия дневен ред, която е искане на ВИК за отпускане на средства, не може ли тези успешни разговори, тези ваши силни позиции в Министерство на регионалното развитие, в Министерство на финансите, да бъдат продължени? И аз ще ви кажа една цифра, по-малко от 18 милиона, около 16 милиона, за да можем да подновим изцяло остатъка от трасетата, плюс да обновим и помпените станции. Благодаря за вниманието, опитах се да бъда кратък, но пак казвам, нали, надявам се, че ще получа отговор, защото тези отговори се дължат на жителите на общината на Горище. А пак напомням, това са вашите седмични отчети, които вие сте давали пред медиите, и дано, нали, медиите да не са злоупотребили, да са поднесли неистинска информация. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Белишки. Във връзка с работата на правилника за организация и дейността на общински съвет и неговите комисии, питанията бяха изпратени в срок до господин Гагов, като е получено писмо от господин Гагов с подходящ номер 80252 от 14 декември 2023 година, зачитам, до председател на общински съвет на Панагюрище. Уважаеми господин Лов, във връзка с ваше писмо с подходящ номер ОА4051 от 8 декември 2023 година, относно постъпили питания на основание член 93, ал. 1 от действащия правилник за организацията и дейността на общинския съвет, неговите комисии и взаимодействието с общинска администрация, във връзка с член 93, ал. 2 от горепосочения правилник, искам удължаване на срока за отговор на питанията до следващото заседание на общинския съвет. С това писмо господин Гагов информира общинския съвет и господин Белишки, че отговор на питанията ще бъде даден устно, както е поискано от носителя, и ще му бъдат предоставени писма. Господин Гагов, имате и вие право на отговор в 5 минути на така изложените въпроси. Ако искате, моля да запознаете. Правилник, след като има питане, трябва да са 3 минути на носителя, 5 минути на Аз според мен, ако има отлагане, не трябваше въобще господин Белишки да развива своите въпроси и тогава, когато ще се чуват отговорите, първо да се чуе въпроси и след това отговорите. Това е логиката на питане. Може да се чуе какво пита и какво отговаря другия. Нали? Иначе единия пита в едно заседание, другия отговаря в другото, така е. Се губи връзка. Това писмено искане за отлагане на заседанието беше входирано буквално преди сесията, затова исках да се запознаете всички с него. Така че, господин Галков, нещо да кажете, не е по-отговорите на въпроси, които трябва да представим на следващото заседание. Моля, имате 5 минути. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми граждани на общината, във връзка с поставените въпроси от господин Белишки, започнахме работа с общинска администрация по изготвяне на отговорите, включително темите, които коментирахме и с министър-председателя, и с цитираните министри,
но е необходимо малко повече време да се доразвият, да бъдат в адекватен и наистина вариант, който може да се представи пред обществеността на панагюрище. Ще има тонус другото заседание на Общински съвет. Благодаря, господин Гарбов. Колеги, преди да стартираме. Както все пак имам право да кажа отношението ми по отговора. Заповядайте, да, ще ви благодаря, господин председател. Да, съм очакал процедурата, но ще се научим. Нали така? Така. Уважаеми господин Гарбов, аз не искам въпроси задълбочени, въпроси нещо по-различно и не виждам какво има да работи общинска администрация по тези въпроси. Това са въпроси, които са формулирани на база вашите отчети, дадени пред обществеността. Ако вие в общественото пространство не сте готов да дадете отговор на тези въпроси, тогава защо е било нужно да ги пускате в публично пространство? Това или са неистини, за да не употребявам по-тежки квалификации, или е евтин популизъм. Смятам, че човек... Може да спазваме доверието. Мисля, че в момента не съм го нарушил. Добре, тогава ще ги нареча, че са лъжи и е не свършена работа. Защото, пак казвам, това не е информация, която съм взел от някъде, а от медии. И тази информация е предоставена от пиара на господин Гарбов. И това, господин Гарбов, тези въпроси проверете, който ви е писал там отчетите или през съобщенията, там точно това пише. Кмета се отчете за тази седмица, кмета се отчете за тази седмица. Това са неща, които вие сте отчели. Но все пак аз ще се съобразя с правилника на Общински съвет. Ще изчакам следващото заседание, което най-вероятно ще бъде до година. Но обявявам тук пред всички, че още днес ще входирам тези същите питания по реда на Закон за достъп до обществената информация и там срока е 14 дни. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Дарички. Колеги, преди да пристъпим към основния дневния ред, проверка на форума. Да.
Да, да, 19. Вече сме 11. 19 общински съветника, имаме кворум. Дали ще? На основание член 23 алинея 4 от ЗМСМА, имаме редовно заседание на общински съвет в Панагюрище на 14 декември 2023 година на 16 часа по следния дневен ред. Първа точка. Промяна на бюджета на община Панагюрище за 2023 година във връзка с искане за отпускане на заем на ВИК ПЕОД. Второ. Промяна за бюджета на община Панагюрище за 2023 година във връзка с искане от управителния съвет на ВИК Оборище Панагюрище за отпускане на допълнителни средства от бюджета на община Панагюрище. Трета точка. Одобряване промяна в структурата на община Панагюрище, определяне на основна месечна заплата на кмета на кметство Панагюрски колони. Четвърта точка. Определяне представители на Общински съвет Панагюрище за включване в състава на експертна комисия за разглеждане, оценяване и класиране на проектни предложения за младежки дейности към община Панагюрище. Пета точка. Определяне на представители на Общински съвет Панагюрище за включване в състава на експертно-консултативна комисия за осъществяване на закрила на деца и ученици с зелени дар в община Панагюрище. Шеста точка. Разпореждане с общинско имущество. 6.1. Отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина в здравна служба село Оборище на АИППДМ доктор Джилянов ЕОД. 6.2. Отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина, находящ се на втория етаж здравна служба село Елшица на АИППДМ доктор Джилянов ЕОД. 6.3. Отдаване под наем чрез публичен търг с тайно отдаване на помещение, находящо се на втория етаж сградата на градска минерална баня, град Панагюрище. Това е, колеги, дневния ред. Изказвания по него. Господин Ковянов. Чуваме ли се? Уважаеми колеги, общински съветници, кметове, гости. Искам да взема отношение по дневния ред и то най-вече по точка 1 от дневния ред, което касае ВИКП. Значи дебатите около ВИКП започнахме вече с три комисии минаха. И искам да кажа, че някои неща, на база на които изготвено становището от Общинска администрация, не бяха предоставени в Общински съвет. Говоря за справките, които ги изискахме по месеци от ВИК, за да добием представа нашата група в какво състояние е дружеството и да се вземе адекватно и информирано решение, на база на което ние да вземем отношение в зала. Другото, което искам да и то към вас, господин председател, защото становището на Общинска администрация го няма като подходящ документ в регистъра на Общински съвет. Има го сега приложено като документ към точката в дневния ред. В понеделник вие го предоставите на комисия на хартиен носител, но няма регистрирано в регистъра на електронно общински съвет. И нашата група е озадачена по този начин как да вземе отношение и как да гласува най-вече по този въпрос, по тази преписка. Това е въпрос към всички общински съветници в залата. И ако можем да получим някакъв отговор на тези мои питания по отношение на документацията, контрактуването на документите, преписките, ще
бъде добре и за нас, и за всички оттам. Благодаря ви. Благодаря, господин Калянов. Както казахте, тази точка разискахме на повече от три комисии. Становището на общинска администрация точно не е другия министър. Но все пак като дългогодишни управленци винаги сме се обединявали около това ВИК ПЕОД да запази своята самостоятелност, да функционира и да осигурява нуждите от водоснабдяване и отвеждане за сградата на жилищите и водоснабдяване за всички села в общината на жилище. Спешността на точката беше разгледана и в присъствието на управителя на ВИК господин Булев. Като същата точка беше постигнато съгласие на Консултативния съвет да бъде включена в дневния ред и да бъде предоставено становище на по-късен етап. Считам, че това изключение от правилото, което имаме в нашия правилник, беше с оглед на финансовото състояние и стабилност на ВИК ПЕОД. Така че това е, което аз имам да кажа по точката. Вие също бяхте участници в тези комисии и внимателно следете процеса по обсъждане. Да, господин Гаров. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми гости, във връзка с точка първа от дневния ред искам да информирам, че всъщност искането, което беше предоставено като на управителя на водоснабдяване и канализация ПЕОД Панагюрище, беше за отпускане на възмездна финансова помощ за най-неотложните разходи за електроенергия от 500 000 лева до 30 април 2024 година. С оглед на това, че се направиха предварителни разчети, а и беше изискана допълнителна информация съгласно искане на комисия БИО с изходящ номер 80528 от 7 декември 2023, след разузнаване на документацията, Общинска администрация ще внесе предложението Общински съвет, с което всъщност оттегнам точката като вносител. Благодаря ви, господин Гелов. Други изказвания, колеги? Господин Шиндар. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, гости и жители на общината на Гюрище. Нямах намерение да взимам точката, но тъй като въпросът според мен е значим, искам да кажа с няколко думи. По време на комисия БИО в понеделник стана ясно, че има становище. То не беше изпратено предварително, господин Гагов го зачете. Но становището е в резултат на справки за паричните потоци по месеци за периода ноември 23-та, април 24-та, които е записано в становището, че дават отговор, че до месец от февруари дружеството ще бъде ликвидно. Проблемът всъщност, тогава още го дискутирахме, е, че тези справки не са ни предоставени. Проверих протокола на БИО, господин Христков правилно е записал, че ще бъдат предоставени, но те не са предоставени. И ние в момента реално нямаме възможност да вземем решение дали това, което е посочено в становището, е документално обосновано. Просто ние не можем да вземем информирано решение. И липсата на документи, това не е само за нас, нали, останалите колеги в залата, всички. Това беше нужно просто да бъде изпратено, да се разгледат тия справки, защото ние в момента имаме дума срещу дума. И не можем просто да направим сравнение, информацията какво съдържа, коректно не е представена. И само още една вметка. Комисия БИО не е взимала решение да бъдат изисквани справки от ВИК. Това е вкарано в протокола.
Това са били искания, които са направени от господин Христов. Там коментирахме, че когато има искане, което трябва да е от името на комисията, трябва да се подложи на гласуване, комисията да вземе решение, тогава става искане от името на комисията. Нито на първото, нито на второто заседание, такива справки са поискани от името на комисията. Така че всичко, което е поискано администрацията, нали, за да направи становище, тя има това право и господин Христов, който го е протоколирал без да вземе нашето съгласие. И другото, което е, че аз сега не знам, след като са оттегли поискане, тези справки, които са допълнително поискани по идея на господин Христов, доколко е нужно да бъдат правени, тъй като просто целта, за която се искат, вече е с точката се оттегля, няма да има предоставена такава помощ и става голяма част от информацията без предмет. Това е моето изказване. Благодаря, колеги. Точка първо дневния ред беше оттеглена от вносителя. Господин Белишки, по точка първо, която беше оттеглена. Това е там. Реплика ще направим. Процедурно обсъждане. Реплика на оттеглянето на точката? Ще направя реплика на изказването от господин Шинкаров, за да не ви отнемам. Може ли само да опитате да заявите през системата? Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин кмет, уважаеми господин Вулев, уважаеми началник отдели на общинска администрация. Вземам репликата да обясним защо. Тъй като беше споменато съгласието, което бяхме постигнали на консултативния съвет. Много добре знаете, господин Лов, че да, винаги сме били ангажирани с качественото и надежно възстановяване на жителите на общината през последните 12 години. Това, което сме направили, то е видимо и може да се покаже. Но, тъй като там постъпи джентълменско споразумение, нямахме нито становище на администрацията, нито решение на комисията. Всички ние знаем, че на консултативен съвет влизат само точки, които са минали през комисия. И тук искам да обърна внимание и на председателите на комисиите, и на господин Гадов, като ръководител на тази администрация. Ние не сме убедени, че това е правилното решение за изтегляне на точката. Тъй като това, което самите вие споменахте тук на заседание съвместно на комисия БИО, на комисия ТСУ, ВК дружеството е ликвидно, каза го господин Шиндал, до февруари месец. Ако там нещо стане, не знам колко гъвкави и бързи, цитирам един председател на комисия, ще бъдем тогава, след като няма да имаме законовата рамка да вземем такова решение. Така че, въпреки че нещата, затова ми е тук репликата, че нещата се решават предварително с оттегляне на точката, нека тези справки, които са изискани и показват състоянието на ВИК, върху неговите парични потоци и финансова стабилност, да бъде предоставена на всички общински съветници. Благодаря за момента. Благодаря, господин Белишки. Има заявка за лично обяснение. Господин Христов явно се е познал в думите. Заповядайте, господин Христов. Имате 3 минути. Благодаря. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми гости. Припознах се думите на господин Белишки като председателят, който каза, че ще бъдем гъвкави, тъй като на втора комисия на БИО съм казал, че ще бъдем гъвкави. И смятам, че можем да бъдем гъвкави, ако има нужда да се дадат средства наистина на ВИК дружеството. Защото ако погледнем, че няма да сме гъвкави, означава, че ми е интересно как тази година, 2023 година, бюджетът на общината беше приет във втората и половина. И ми е интересно как вашата заплата, господин Белишки, била заплащана, както и как община Панагюрище въобще е плащала, каквото и да било.
Явно има начин да стане и смятам, че може да стане, да бъдем достатъчно гъвкави, ако има необходимо да се заплатят средства спешни на ВИК на Гърши. Благодаря. Благодаря, господин Христов. Заповядайте, господин Белишки. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми дами и господа общински съветници, нали, ако някой се притеснява, процедурата не я нарушаваме, спазваме. Подаде беше реплика, сега прави изказване по точка. Подкрепям. Да, обсъждаме, да, обсъждаме. Не е един ред в момента. Уважаеми господин Христов, гъвкави и бързи неоначално нарушаващи закон. Не знам с претенциите да управлявате една от най-важните комисии. Очудваме вашето непознаване по държавния бюджет. Да, наистина, държавния бюджет, т.е. тази година беше приет чак 3 месечи. Бюджетът на общината на Гюрище, за да ви е по-подробно ясно, беше приет на 18 септември. Но всичките тези плащания бяха възможни, ако сте следили бюджетната процедура, на база разчети, които бяха приети от Министерски съвет, на база на който Министерство на финансите даде указания на общините, и на база тези указания госпожа Якова, началник отделите и администрацията и екипът ми, аз и госпожа Матанова, внесохме бюджет и го разработихме. Така че няма нищо сложно в тази работа, просто както ви обичате да казвате, четене се разбира. Първите четвърти класа. Благодаря. Благодаря, господин Белишки. Прекратявам разискванията по отделената точка. Има ли други изказвания по дневния ред? Господин Галко, заповядайте. За мен е изразно уважение да се изправяме така при такава аудитория. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми гости на днешното заседание на Общинския съвет, като кмет искам да предложа една допълнителна точка за решение. Във връзка с член 21 алинея 1, точка 6 от ЗМСМА и член 126 от Закон за публичните финанси, а именно промяна в текущия бюджет на общината на Гюрище за 2023 година, без да се изменя общата рамка на сборния бюджет на общината, както следва. Разходи и текущ бюджет на първостепенния разпоредител с бюджет на Гюрище, функция култура, спорт, почивни дейности и религиозно дело, разходи за външни услуги, което да бъде намалена с 33 330 лева и да се увеличат с 33 330 лева функция спорт, култура, спорт, почивни дейности и религиозно дело, местна дейност 714, спортни бази за спорт за всички. Това е продиктувано във връзка с подадено от общинска администрация предложение за увеличение субсидията за 2023 година на футболен клуб Оборище и взето решение от протокол на постоянна комисия в ГИО. Господин Галко, извинявам, че ви прекъсвам, само зачетете какво е в точката, ако искате мога да зачете и аз, за да... Предлагаме да се увеличи финансирането на спортните клубове и дружества, чиято субсидия се разпределя от постоянната комисия ОКМДС. Средствата в размер на 33 330 лева, което е реципрочно увеличаване на годишна субсидия с 30%. Благодаря ви, господин Галов. И аз благодаря. Уважаеми колеги, вече електронно може да подложим на гласуване включване в дневния ред.
добавянето, тя изтегне. Колеги, процедура на гласуване сме. Моля да обърнете внимание, че при гласуване трябва да натиснете и бутона потвърждаване на вота. Гласували 19, за 19, против и въздържали се няма. Точката се добавя в дневния ред. Промяна на бюджета в община Панагюрище за 2023 година. Колеги, имате ли други изказвания по дневния ред? Целият дневния ред ще гласуваме? Да. Това все още сме в процедура на изказване по дневния ред. Добре. Изчакваме само точката да бъде добавена. Колеги, подлагам на гласуване така изчетения дневен ред и допълнителната точка, която току-що приехме. Първо. Режим на гласуване. За 19, против и въздържали се няма, дневния ред е приет. Така и относно процедурата, която направи господин Шиндаров. Добре, не, няма да има прегласуване. Колегата от контраст ми каза, че като точка ще мине първо през ФК Оборище, тя е отразена в системата, ще подложим на гласуване и след това ще преминем към следващата точка. Да. Промяна на бюджета на община Панагюрище за 2023 година във връзка с писмо на ФК Оборище. По точката ще ни запознае госпожа Якова. Главен финансист на общината на Мирище за Бреза, господин Яков. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници. На основание член 21 или 1 точка 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 124 от Закона за публичните финанси предлагаме на вашето внимание, предлагаме да вземем следното решение. Точка 1 одобрява промяната в текущия бюджет на община Панагюрище за 2023 година, без да се изменя общата рамка на сборния бюджет на общината за 2023, както следва. Точка 1.1. Разходи, текущ бюджет на първостепенния разпоредител в бюджета Панагюрище. Функции общи държавни служби, местна дейност, 122 общинска администрация. Параграф 10.16. Вода, горива и енергия да бъде намален със сумата от 24.520 лева. Точка 1.2. Разходи, текущ бюджет на първостепенния разпоредител с бюджета община Панагюрище. Функция култура, спорт, почивни дейности, религиозно дело.
местна дейност 714 транспортни бази за спорт за всички, параграф 45.00 субсидии и други текущи трансфери за юридически стаж с нестопанска цел да бъде увеличен със сумата от 24.520 лева. Второ, средствата да бъдат преведени по сметката на ТК Оборище. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, госпожо Якова. Изказвания по точката. Здравейте, господин Костанов, председател на Постоянна комисия по образование, култура, младежки дейности и спорт. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми жители на община Панагюрище. По точка 2 от дневния ред се проведе заседание на Постоянна комисия образование, култура, младежки дейности и спорт. То се проведе на 6.12.2023 година. На заседанието с 4 гласа за, 0 против и 2 въздържали се, се прие становище на комисията, с което се дава съгласие за финансирането на ФК Оборище Панагюрище със средства в размер на 24 520 лева. Благодаря ви, господин Костанов. Господин Павел Крисков, председател на комисия, бюджетни фонда на общината, заповядайте, господин Крисков. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, общински съветници, скъпи гости. След като комисия бил се запозна с предложението на господин Гагов да бъдат отпуснати средства в размер на 24 520 лева, беше направено първо становище от управителния съвет, с което се запознахме на ФК Оборище. Хората ни запознаха с техния казус, с усилията, които са полагали. Оттам нататък бих искал да ви дам информация, че имаше така доста интензивна дискусия, която се проведе между цялата комисия. Но основните тези теми, които бяха изведени, бяха, че всъщност, за съжаление, документалната част, която бяхме получили, наистина беше, да го кажа, леко съмнителна, тъй като не беше достатъчно точно. Там имаше по-скоро планировки. Впоследствие стигнахме до извод, че наистина не е добра идея с лека ръка да се предоставят средства, тъй като може да се каже, че ФК Оборище не се не е получило едно сериозно финансиране в сравнение с всички други клубове и това би било доста, да кажем, сериозен казус сред обществеността. Но от друга страна, футболен клуб Оборище има сериозен социален ефект в нашия град и мога да кажа и да твърдя, че ние се обединихме всички в едно нещо. И то е, че футболен клуб Оборище се намира в криза. Комисиите, които се давахме до този момент няколко пъти по тази тема, се обединихме със сигурност на темата, че въпреки, че може да има казус с финансовата документация на този етап, това е много сериозна криза като цяло. И това е криза с обществено значение. И не можем с лека ръка да изоставим клуб, който, ако не ме лъже, след 2 години ще стане на 100 години. Не можем с лека ръка да погледнем едни финансови отчети и да кажем, че една 100 годишна история можем да изтрием от утре. Намирайки се в такава нелека ситуация, да дадем сигнал на обществото, че тук така леко може да дадем пари с лека ръка и същевременно да затрием нещо, което има 100 годишна история, не може да си го позволим. И всички излязахме с решение, че ние ще подкрепим финансирането и предложението на господин Гагов. Но би било изключително лицемерно от наша страна да не подкрепим и останалите спортни клубове на територията на община Панагюрище. Поради тази причина помолихме господин Гагов да внесе допълнително от своя страна предложение за реципрочно увеличаване на субсидията на всички други спортни клубове, тъй като не би било наистина редно да имаме любимци.
сред спортните клуба. Становището на комисия БИО е, че ние гласуваме с за и сме взели решение, извинявам се, с 4 за, подкрепа на... Само секунчето, извинявам се. С 6 за да се приеме предложението решение за 24 520 лева на футболен купоборище на следващото заседание на Общински съвет. Благодаря ви, господин Христов. Други изказвания, колеги, към точката. Може да направите през системата. Господин Шингаров, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на община Панагюрище, уважаеми колеги, гости и жители на община Панагюрище. Първото предложение, което е внесено от кмета на община Панагюрище за промяна в бюджета и за разпореждане със средства, е свързано с футболния клуб. Нашите очаквания бяха, че ще бъде предложение, което ще бъде обществено значимо и ще бъде припознато от всички жители на общината. Но въпреки това, ние не искаме да противопоставяме това предложение, което е направено на проблемите, които съществуват в други дейности и в населени места. Това, което обаче, все пак трябва да отбележим, че това е първото решение. То задава тона на нашия аршин, по който ние ще взимаме решението. Това, което в случая е предложението за ФК Оборище, на първо място трябва да кажем, че предложението не е безусловно от господин Гагов. То беше внесено под условие, ако комисиите БИО и ОКМДС дадат положително становище, тогава то да бъде внесено в Общинския съвет. Единственият разпоредител с бюджет, единственият човек, който може да внесе промени в бюджета, това е кмет. Така че той по някакъв начин избяга от тази отговорност и я прехвърли към нас, общинските съветници. Това, което обаче мен ме притеснява, е следното. Първичният документ, на база на който е направено това предложение, аз не мога да го нареча документа. В него има три неизвестни. Няма начално салдо, няма приходи, има прогнозни разходи, а тези три компонента са ни необходими, за да изчислим дефицита и евентуално колко е той. Оттам беше внесено втори документ, в който се посочат какви са актуалните задължения към края на месец ноември. Този документ, вместо да даде отговори, подигна повече въпроси. В него има неща, които са с откровено невярно съдържание, което поставят цялата информация дали е надежна. А именно, записано е, че дължи клуба банкови такси, а от достоверна информация знаем, че това не е така, защото сметката не има на червен. Има и други такива задължения към комунални услуги, които знаем, че веднага ги прекъсват, след като не бъдат платени. Тук в самите обяснения беше казано, че има предоставени лични средства, които не е посочено да подлежат на възстановяване. Така че, в крайна сметка, и двата документа подигаха повече въпроси, отколкото отговори. Аз също съм за това, че трябва ние да намерим решение и да подкрепим футболния клуб. Това, което обаче на нас като институция, като Общински съвет ни отива, е да бъдем отговорни при разходването на публичните средства. Ние трябва да го правим по един ясен и прозрачен начин. Трябва да има системен процес с правила. В спорта знаете, че всеки спорт има правила. И ако няма правила, то няма как да бъде определен по честен начин съответния победител. Без правила ние няма как да работим. Ние стъпваме на една нездрава основа и тъй като и моето желание, виждаме, има индикации, че има недостиг на финансови средства, това, което предлагаме, е да се предоставят
необходимите средства, но не като субсидия, а като заемни средства, които да бъдат приспаднати от субсидията, която ще бъде определена за 2024-та, след като бъдат определени ясни правила за разпределяне, защото независимо, че предлагам и за останалите клубове 30%, аз съм убеден, че и те не са доволни от това, че няма ясни правила към момента. Ние сме нова комисия и сега е момента да зададем тона на работа. Това, което това предложение ще ни даде възможност футболния клуб да се разплати, а в същото време ние да изградим нашите правила, сумата, която ще бъде определена в бюджета, да бъде разплатена и дори тази сума, която сега се твърди, че е необходима, да бъде включена. Това няма нищо лошо. Но въпросът е да имаме достоверна информация, че това, което се предлага, е така. Така че... Господин Шиндаров, ако мога само с две изречения, защото времето... Да, обаче това започна 30 секунди по-късно. Да, това вече 30 секунди, след като изтече. Добре. В заключение искам да кажа следното. Не искам да съставяме, да има противопоставяне. За футбола винаги съм помагал, но има някакви принципи, които ние като институция трябва да ги следваме и да ги защитаваме. Ето защо на база аргументите и информираното решение, нека всеки един прецени доколко предложения вариант е разумен. Аз не гласувам просто, т.е. когато казвам не, предлагам алтернатива, предлагам вариант, чрез който да се намери решение. Значи алтернативата е предложението, ще го зачита се пак за протокола, да бъде предоставен заем на ФК Оборище в размер на 24 500 лв. Правите процедура или довършвате изказване? Защото разбирам, че ще направите процедура за промяна на решението и гласуване на друг текст в самото решение. Точно така. Добре, нека тогава да свърши изказването, след което има подадено заявка за изказване, след което може да подадете заявка за процедура. Благодаря. Добре, и аз благодаря. Това ми е изказването. Благодаря. Госпожо Теперкова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници и гости на днешното заседание. В няколко поредни заседания на комисия БИО, в която аз съм член, разгледахме въпроса с футболен клуб Оборище. Какво се получава в един момент? Ние решихме, че ще предоставим някакви средства на футболния клуб, които те изискват. Аз напълно съм съгласна и подкрепям на господин Шиндаров, че трябва да има процедура за раздаването на тези средства. На база на това решение, че ние ще подкрепим футболния клуб, дойде и следващото, че трябва да има някакво равноправие и че ще подкрепим и останалите спортни клубове. Колегите, които бяха от футболния клуб, обаче разясниха, че средствата, които ние ще отпуснем, а Сарел ще отвои. При тази ситуация ние се съгласихме да дадем половината средства, за да може Асреал да ги отвои. Сега обаче какво се получава? Ако ние отидем на заем, това означава, че Асреал няма да им отвоят средствата и че и в тази ситуация всъщност средствата, които ние отпуснем като заем, напълно ще бъдат недостатъчни на футболния клуб, според колегите от футболния клуб. Така че, колеги, моето предложение е да подкрепим предложението на общинска администрация. Благодаря ви за внимание. Благодаря ви, госпожо Пепкова. Други изказвания? Реплика, господин Шиндаров. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, гости и жители. Моята реплика е свързана с това, че да, заема е заем. Той ще бъде предоставен максимално последния работен ден на годината, 29 декември.
Аз и в моето изказване казах, ако тези средства на база годишното отчитане и анализ, защото има цифри, които ме притесняват, се докажат, че са релевантни, даже нямам, бих гласувал за.